they were making fun of me and they were torturing my soul when they saw my PeeDubbier video. They was, "What are these Pokemon?" they say. And I say, "Oh, Big Bear Pokemon." Знаеш ли кое е любимото ми съобщение, което обичам да получавам? Кога ще има педобер? Не. Ти шадо кекс ли си? Може ли да ти задам един въпрос? Ако вие сте един от тези хора, които пишат това нещо, не го пишете, директно задайте въпроса! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! О, не съм педо! Така, само да ти кажа, че ти докато влезеш, картата ще се смени, защото картата се сменя след 2 минути. Реално това е последният рунд на тази карта. То няма... Така. Аз ще изпусти следващия рунд. Опа! Тей. А как се качи тук горе? Чойтър! Чойтър! Искам и аз. Ох, мале, той има толкова хора, че лагва. Две педота, 48 общо човека. Това са гробищата и тук ще погребем педо. Няма да го потърсим, на мен не ми се седни на едно място. Педи, педи, педи! Ела, имам кучешка храна за теб. Е, имам идея, гледайте са, гледайте са. Идвам тук. И ще продавам кюфтета, педо! Давам ефтини от кюфтета. Някой умря близо до мен. Майко мила! Ух, това ме стресна. Така. Да захраним малко. Гадна мечка! Остави ме да се храня! Гони някой друг! Остри си зад мен? А, не. Оле-ле, майко! Изморих се! Това портал ли трябва да е? Какво? А, нищо. А, как се е качил този там? Я чакайте малко, искам и аз. Аха! Разбрах как. Ама няма да мога. Всъщност от тази страна няма ли да е по-лесно? Не. То е... невъзможно направо. What? Чойтър! Чойтър! Хем си дебел, хем се качил там. О, започвах да хълцам пък сега. Уууу! Перото убие на момиченце. Ма то другото къде е? Тя са покемони всичките. Има на покрива хора. Ух, този умря. Пред очите ми. Така. Нека дойде насам. Ще се кача нагоре. От наистина много време не сме играли на тази карта. И се надявам да оцелея. Нямаше ли начин как да се качим на това горе? Я чакайте малко. Оп, ето това тук. Аха! Ето така. И педото докато се качи, аз мога да се умета. А, стич брат ми! Не! Трупът му ще изпадне. Той се качи горе. Ще ме види ли? Ще ме види ли, педо? Погледни насам. Чакайте да не ме изненадат отзад. Не, не ме видя. Слиза по стълбата. Кой нормален слиза по стълбата? Браво! Оцеляхме до края. Стич съм винаги и съм в онази кубираната стая. И обърках пътя. Чакай, помолих се да ме направят. Ама дали ще се случи? Сериозно ли си се помолил да те направят, Педо? Еми единия каза, че не иска, защо аз да не предложа, че искам. Абе това тук е задънена улица, бе! Брат, намерих на якото място. Хей, Педото! Чакай малко! I'm a smoky. Стич, здравей! Къде си монстъра? Ти ли си това? Не, това е някакъв ноунейм. Аз съм в една
В едно синьо стълбище, така ако мога да го нарека. Аз съм на синьо място в момента. Розово вече. Централните за тунели. Отиди по оранжевия или лавия. Да, по него съм. И после? Педото е при мен, махни се! Видях къде си! Добре. А това тука не е дупка било! Майко! Ужас! Ужас! Още едно педо! Човек, измъкнах се. Аз съм тук оранжевата котка на смъртта. Чакай малко. Този дали тръгна зад мен? Леле, къде върви? Я паднах от някъде! Майчице мила. Аз тук мога да го пранкна това педо. Не дей. Всички знам, че ще умреш. Нали? Поставаме, аз съм я забрал тази карта, това е за дъна на улица, чакайте. Потапям се в портала. Опа! Аз се потапям в друг портал! Това е смъртоносна дупка! Не е портал! Браво! Чуден си! Защо има такава глупост? Не знаеш ли? Този успя! Не знам, нещо грешен портал се оцелил. Не пада върху мене докато падам. Може! Да си влязал в грешната дупка. Не бе, то е една дупка, мисля, че педото... Една черна, нали? Да. Да, педото е по-бърз на падането. Той е по-тежък. Айде, аз влизам тука. Сериозно ли, кавето късмет? Точно при него ме пусна. И там, дето ти си умрял. Аз фигнах един супер смутън джъм. Той са. Буквално нямам идея къде е. Добре, започваме паркур нагоре. Имаме минути 20. Това утре ли ще го качваш? Да, леле! Щях да падна. И аз ще го качвам утре. Така. Здравей, Стич! Това какво е? Аха, кубираната. Абе, оттук е имало изход, бе, аз си мислих, че няма. Абе, има изходи винаги, насякъде има. Въсен майте намерих. Ето го педото! Май скачва нагоре. Не знам. Васи! Охо! Ще ти дам спойлер къде е педото. Ей, ти да ми дадеш, аз не мога да се ориентирам. Еми, няма го около тебе, така че си стой тук. Скачвам надолу да го търся. Мога да му надуша миризливия задник. Можеш ли? Ето перото, колкото разбрах е културно, бърши си гъза. Съмняваме. Това може да си бърше, ама друго не си бърше. Употребява го за всички. И без предпазни средства. Не случайно е педо. Добре бе. Никъде го няма. Еми. Те са едното АФК между другото. Едното е умряло, не АФК. А това умряло ли е? Май. Да. Защото във World of Tanks някой става сив като АФК. Този е... Едното е направило 11 убийства, другото 17 е умряло. И GG! Перото пред теб, перото пред теб! Не! Надясно! Не на това дясно! Не, то тупле, бе, брат! Колко време му отнема да прескочи една стена? Аз ти казах, защото много говориш. Ма то, гледай, от това не мога скочи. Гледайте ми. Ти си попаднал на най-дека дървото, педо. Никой не обръща внимание. Ма все къде си, дай да се намерим този път. Аз съм на розовото. На розовото. Не се сещам. Ела в централните тунели. Мога ли да мина от Торо? Аз съм в най-голямата зала. Най-голямата зала? Да. Бягате от тука. Айто те, монстре! Ильо! Маци, ларате погаля. Виж ги, те са застанали като неки стражи. Да, да ни пазят. Ох, ама от тях ми дропва FPS-а. И на мен също. Тотали ну 569 точки, ловче за тебе, мен. Васе, изпаднах долу. Паднах долу, скачай ти. Е, не си паднал. Видя ли... Перото! Айде. Жив ли си? Жив ли съм, бил? Говорят ти за клавиатурата. Чакай, това портал ли е тука? Не е портал! Перото! Потегли! Майко мила! Антонио Бандерас ли си мислиш, че си бе? Въй, човек, добре, че асансьора тръгна нагоре, иначе... Щеше да ме смле! Перото с еднорозите на главата, лошо ми става тя.
Ми те да ни боцкат. Тебе ще те боцам. Не, не, мен не ме боцкат, само аз боцкам. А, добавили са нови герои. Брат. Напрегнах се. Нови герои! Нови скинове искам да кажа. Я има някакво момиче са се гати съотношенията глава тяло. Това педо, е педо, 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 педо! Ще скоча ли оттам? What? Направих го! Покемон и всичко. Чакай. На мене ми е бъгнал и не ми... Не, има едно момиче само. Едно с червена панделка. Изи бъг с 500 точки. Ловче за тебе, мен. Така, къде си? На розовото, отново. Тук са някакви в някакъв тунел, брат, застанали. Дебъл абе, педото. Защо значи, това време не мина? Стич някакъв кръгъл. Шт, шт. Шт, шт. Той има диня на главата. Не знам какво имам, а го видях. И уби много хора. Чакай, ще хвана насам. Аз ще се смея герой, това не работи нещо. Его, перо, идва от другата страна. Газ! Jesus. Аааа, на това място обикновено умирам тука. Това не ми харесва. Абе, не ми клякай! Това не е хубаво да ми клякаш тука. Вече по-малко от минута. Леко чакай, да не ти клекне в устата, че тогава ще боли. Опа. Ти знаеш ли тука как мога да ебавам педото? Защото съм нисък. В момента само един човек бяга и не стои на едно място. 20 и 16 убийства. Ето го! Абе, защо винаги като тръгна натам го виж... И тука! Бягай! Бягай! Педошо са... Този е надолу, аз ще тръгна насам. Идва ли зад мен? Не. Добре. Колко сме живите? 18? Аха, не е идвал! Добре, че не ме видя. Здравей, педо! Чай му светна. Опа, аз качам при тебе да си поиграя. Като за финал. Въвсе, ти си думата... Няма да ме убиеш. Джи-джи! Ама ти си... Айде сега си тира сме, какво ще кажеш? Да бе, понеже играта някога ще го позволи това нещо. Аз съм пак гнусна мачка. Чакай! Чакай! Пусна ме до тебе поне! Ама защо? Скиновете ми ги няма! Я чакай малко. Какво стана? Заби! Не може да си купа скинове. Айде идва насам. Трябваше я полицай! Да... Понеже ми гифтнаха супер многото точки, трябваше да си купа отново някой скин, за да ми се случат старите скинове. Аз вече имам 179 000, 10 000 сме аз... нагоре. Аз съм в нази стая, където ни изби последния път. Ето ги гони отдолу, виждам го. Чакай, в коя стая, аз забравих къде ни уби. Аз съм тебе. В главната стая. Аз съм в главните коридори. Така. Тука ври и кипи от момичета. Направо е леш. Аз не мога погледна назад, че FPS-а ми умира иначе. Чакай, ти къде си? Нали си в главната са? Тук е перото! Бягай! Аз съм камък. Камък, защо си камък? Мишо, ме стреса, помисля, че си при мен и че педото идва. Педото не е медуза да те вкаменява. Ето тук е идва. А, видяхте, видяхте! А, монстър, виждаш се твърде очевидно там. Перото е в главната стая в момента. А, другото педо е тук! Бягай! Бягай! Надолу скачай! То тръгна зад мен. Брат. Махай се ти гнусна гадна мечка. Добре, разкара се. Окей, не е след мен. Тия момичета как се качили тука, бързо-бързо ще умрат. А, what? Как се качва там горе? Фатаста, а всъщност сетих се. Чакай малко. Не, what? Това е яко място. А, монстър, здравей. Чакай. Чакай, че си скочих обратно на асансьор. Чакай, Васей, къде си ти? Виж, аз съм на асансьора, да, стой, искам да направя нещо. Аре, слезе, асансьоре. Що не слиза? Не знам. А, не слиза, не слиза, перото е долу, перото е долу, махай се от тук. Паднах. Айде. Айде, чао, Васе, приятна смърт. Не, не, няма да умирам, аз ще седя долу на дупката. Защо? Обаче все някога трябва да скочиш, затова скачвам сега. Stay in alive. Stay добре, in alive. Няма го. Абе. Искам да се кача там. Аз ще умра от падане, защото съм на 60 кръв. Майко... А, тук ти бие демич, сколко ли? А, разбира се. 50 000 струва това да не ти взема кръв като падаш. Отивам да се телепортирам на случайно място.
Бягай, бягай, бягай. Влизам тук. Айде. И избираме случайно място. Е, масо тук дойдох, бе. Защо ме върна? Тази има... Седи и след нея. В смисъл, оставя следи. А монстъре, ти падна в дупката, нали? Отивам в дупката, да. Е, разминахме се тук, що с теб. Така. Някакво момиче ходи зад мен. Стикмен. Място тук ми няма. Не знам къде съм. Няма да играя. Няма да игра! Ти бабаш ли се, бе? Как попадна на него? Не, ще наклипам и ще видиш какво стана. Тоталин уп още 1069 точки! Избягах от предното и веднага попаднах на второто. Оу, кофти, кофти. Имаше един асансьор, който тамън да се качи на него и тръгна. Ааа, знам го той, да, аз съм се измъквал много пъти там, обаче много пъти не съм успявал. Да, се разчекнал като живот. Ооо, това момиче ми изкара къла, брат. Искам да ми кажеш как стичувате с еднорозите на главата. И два... А, ето ги! Ето ги! И аз ти си сложа такъв еднорог! Искам да сме... А, това... Ооо, бебе Стич, как си толкова малко? И аз ли съм толкова малък? Тук сме 4 стичища. Ай, ти си толкова малък. Стич семейство! Две секунди! Еми, GG. Къде си? Така. Тука съм, Васил. Е, ти хубаво си тука някъде, бе. Къде беше тази дупка, бе? Защо никога? А, ето. Аз съм при многото... А, да, виждам те. Е, виждам те. Я да видя какво имам под полата ти. Айде, гледай. Къси панталонки. Да. Добре. Чакай, да се смалял. Махни си тоя фар от главата, моля ти се! А, камък! Кво да бъра, кво да бъра, кво да бъра... Камък си в момента! Котка съм. Добре, така става. Ама така фъгла, тук не е интересно! Айде, аз ще вора, за да не ревеш, ако те убие първо. Стой! Няма да ме убие първо, то по принцип е страшно отзад да не ти дойде. Бе, то от всякъде е страшно да ти дойде, принципно. Човек, защо тъпата ти котка ходи като куцумагаре? Защото е куцумагаре, не е котка. Чакай! Чакам те. Пацоляк ми даде 500 точки! И да не объркат! Май обърках пътя. Ето ме идвам след тебе, че си. Еми брат, не видях къде зави точно. Чувам смърт. Къде я чуваш тази смърт? Чакай, лара сам! Добре, тук е чисто. Се приятел с това, който е най-мало. Гледай та къде се набутала. И аз обичам, обаче тук не ми върви и обикновено умирам, ама днес не съм умрял. Защо скачаш по тия? Да не си кон за конни надбягвания? Не бе, аз съм... Чакай! Котак, мачък. Знаеш кое ще е яко? Да видя педото през стъклото и да не му ме хване. Перото, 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 бяги! Мале! Как ти върза! Застана въгъла като мишка! Ще да се забия в него между другото. Видях, аз съм пак на същото място се върнах. Ето, назад, назад! Точно в обратна посока си. Ми аз се помня оранжевите. Ето го! Като конче, подскача. Ами аз съм по-скоро заек, заец. Заец, ну пага. Нагоре, нагоре, нагоре! Прескочи ли го? Да. Бягай! Тръгна нагоре то. Добре, аз ще го дръпна насам. Живей, монстъре, живей! Там на Балкана. Така, ще сляза насам, нагоре. Мистър Педо, педофиер. Тука чук смърт, паднах. Само да ти кажа, че един е в най-голямата стъпка. Млъкни, защото педото е зад мен. Сериозно ли? Папер... Не, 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 тук... Абе, той толкова ли е бавен, че не се качи, бе. А! Бягай, монстре, бягай. Нямаше какво да направя. Нямаш как да реагирам. Трябва ми асансьор. Еее! То асансьор мръсен! Писа ми, няма да игра в тази карта повече. Исках да вляза в асансьора и познай какво, пак ще се затвори. И пак перото й дойде. Вау! Не мога да повярвам, че повечето рундове успях да оцеля. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!